Здравей! Накратко се връщам с това, което говорихме. Цялата идея т.е. целта на SEO оптимизацията е да излизаш винаги в първите позиции, като историята винаги е най-съща. Първите 4 позиции най-горе са отредени за платените реклами. Ако няма платени реклами, следващото, което следва, са трите профила с най-много ревюта и с най-добра оценка. В случая виждаме Магелан, това е единия бранд на нашия клиент. Другия вече не се вижда, защото е близко до 6 часа, т.е. става 4 минути и той на практика е затворил. След като минат платените реклами, Google Business профили с най-много ревюта и най-добра оптимизация на самите профили, следват SEO оптимизираните сайтове, в случая PhoenixGress е основният брат, който е тук, и малко по-късно може да видиш, ето скоро затваря Google Business профила на този сайт, т.е. на тази локация, и Магелан. Т.е. на практика в тези първите 10 на позиции тяхните два бранда се виждат 4 пъти. Един път през Google Business профилите и втори път през самите сайтове и SEO оптимизацията. Като това същото е валидно по същия начин за всичките LLM модели или GPT, Gemini и така нататък. Тези резултати, социални мрежи и всички останали сигнали дали бизнеса съществува или не. И дали реално работи и спазва правилата. Исках да направя малко по-подробен репорт към вашия сайт, преди да продължим към подробностите. Но имате някаква защита, която общо взето ми дава много бързо грешка, и това е от робот тъхатото, реално ми спира кровъра. И ми дава тази грешка, всъщност не мога да ти изкарам малко подробен анализ, което не е проблем, не е края на света. Тук се повдига въпроса дали това е само към мен или към всичките, което вече може да е проблем, защото гугълския бот също трябва да мине на AI и така нататък, но това най-вероятно идва от хостинга и там трябва да ни добавят IP-тата, но няма влизаме сега в тая история. Общо казано, ако си за SEO оптимизацията, мога да се представиш като серия от различни правила, които трябва да се спазват, за да може да постигнем желаните резултати. Или аналогията е, представи си, че в училище имаш различни предмети, те имат различна тежест, обаче накрая се формира един общ бал и то общ бал решава горе-долу на него, на този бал, на тази оценка, къде се намира сайта по ключови думи. Като някои от техническите неща, без да влизам в голяма подробност, имаш метаинформация, която тя се дели на начало и на метазаглавия и на мета описание, като описанието е по-дълго. Има различни инструменти, които мога да провериш дали дължината ти отговаря. Сега очевидно тук не отговаря, защото това не е мислено да отговаря и да се спазват тия правила, и това мога да си го представиш, че навсякъде по целия сайт. Тук може малко не се вижда много добре, но няма значение. Сега като цъкна, ето сега могат да изчезнат. И сега имаш друго нещо, което са структурните елементи. H1 трябва да е едно единствено на всяка страница и той трябва да носи най-големия смисъл на страницата, реално какво има на тази страница и за какво е. И тук очевидно трябва да е вила мелник или нещо свързано с вила мелник, защото това ни е ключовата дума. Това очевидно може да е H4, но общо взето идеята е, че тези са структурни елементи се гледат първи и те трябва да носят ключовите думи, по които искаш да се ранкнеш, и съответно, когато са произволно направени, или това идва от темата, която е правен сайта, те няма как да са направени да носят смисъл, който ти искаш, и съответно бота не разбира какво има като съдържание, и като не разбира какво има като съдържание, няма как да го ранкне правилно. И сега тук вече, като слизаме надолу, това пак казвам, си идват от темите, тези неща въобще ни трябва да са структурни елементи. Това е само на една тук произволна страница и съответно ние, аз от моя страна и мой екип следи всичките тия неща. Сега тук е правилно, турове и дегустации. Тук бих само добавил винени, защото има и други види турове. Това трябва да е H2 и съответно това като тръгнеш надолу, страница по страница, те са едни и същи грешки, които се повтарят, които са структурни и общо взето е това. Сега като ще ти покажа как това цялото нещо изглежда и в магазина, но то е идентично, защото реално никой не го сега пише магазин. Добре, да може би трябва да пише магазин за вино или онлайн магазин за вино и съответно, като влезеш във всеки подпродукт, то историята се повтаря. Като тук идеята е
нали, техническата част, единия предмет, който ние правим е on-page SEO-то, който на практика е всичко, което е по сайта, да бъде поправено и сега това тук вече може да видиш за какъв Сбирщайн става въпросната информация, която реално ти му казваш това е важно, това е важно, това е важно, това е важно. Да, има на практика, той се опитва да разбере, че тук има една бутилка, нали, вино, а реално пише родословно дърво мелник. И по никъде нали, той не може да... Това, виждайки го, той не разбира, че още става въпрос за бутилка вино на тази страница. И съответно тук допълнително, реално всичките тия имат една и съща тежест като информация, защото всичките са H4, а очевидно това не е така. Та, on-page оптимизацията е това, което се случва по сайта, off-page е това, което се случва извън сайта. И сега ще покажа няколко проекта. Сега тук отново мога да ти покажа, като рънна теста за скрипта, ми дава грешка, защото бота не може да мине. Сега, това е един от нашите клиенти, който може би ти споменах за вратите. Ние с тях работим от септември. И сега, освен нали, това, което имаш ти като сайт, това, което ти виждаш, отзад има много други неща, които са ето този код. И в този код нали, не е необходимо да се ровим, но кратко в него ние трябва да му обясним аджиба, този сайт и тази страница и цялото съдържание какво е на неговия език. И това е другото нещо, което правим и е изключително важно и за AI, защото AI няма да мине през целия сайт, той пести ресурси, ще мине през този скрипт първо и ако ни си хареса там каквото иска, ще продължи нататък. И сега тук като отвориш, мога да забележиш на малко по-разбираемо, че ние сме описали нали, самия клиент, тук има телефона, има ги адресите на всичките магазини, че са вносител, айка на фирмата, написано е много ясно с какво се занимава, че са вносител на врати. И след това, като продължиш надолу, освен адресите, има нали, работни часове и всъщност общо взето всичката информация, която ти искаш един клиент, включително какви са им категориите продукти, с директни линкове и така нататък, си го направил на неговия език. И той като влезе, вижда ги тия неща, нали, пише ти 6 примерно тук, защото това си го направил на неговия език както иска. Влизаш тук, ако правилно си го направил, пише ти 6 за това, че всичко е супер. И отиваме примерно вече на етап link building, което е off-page, което се случва извън сайта, което на практика аналогията е, нали, ти даваш на някои пари и той ти влачи клиенти. Нали, това е купува си препоръка и съответно ние купуваме от други сайтови препоръки. Това е нали, процеса на link building. И тя си е милиардна индустрия, въпреки че Google по принцип казва, че не трябва да правим така и това да ни се практикува, но на практика без линк билдинг, ако искаш да си нали, на конкурентен бизнес, на конкурентен пазар е почти невъзможно да се прибориш без. Сега, от тук нататък нали, това влизаме в един много дълбок анализ и ти сега примерно трябва да ми кажеш, че ключовите думи, ключовите фрази, които гоним, аз сега произволно казвам, че най-вероятно е винен туризъм. И аз сега по винен туризъм мога да видя, че имаме 170 търсения на месец. Ако решим да правим платена реклама, толкова ще ни струва клика между 0,04 и 0,25. И съответно, сега тук може да си харесаме дали искаме винен комплекс или искаме точно винен туризъм. И в двата случая, ако приемем, че това ни е ключовата дума, ние сега трябва да се върнем на сайта, да видим къде е аджиба тази част от този, нали, ето го винен туризъм. Нали? Тук правилно е направено, тук пак се връщам на това и като отново цъкнем таговете, нали, тук реално няма никъде споменат в тази страница, която е за винен туризъм, реално думата винен туризъм повече не е спомената. Ето чак тук винови турове и дегустация. Обаче винен туризъм е 170 трафик, винени турове са 10. И сега виждаш как разликата в как си кръстил страницата и какво има вътре, има огромно значение дали ти се ракнеш за ключовата фраза, която има 170 човека на месец или тази, която има 10 човека на месец. И това на всяка страница, нали, за всяко едно нещо в този сайт и всеки сайт, реално трябва да го правим. И как ние го следим това нещо? Сега идваме тук до инструмента. Това е пак клиента с вратите. Ето ние почваме на 6.10.25 да работим. Нали, тогава съм закачил сайта. И това е отново динамичен процес. Това ни е общата оценка от всичките неща, които правим. И в момента мога да видим в реално време, че на врати интериорни сме на първа позиция в София. Това е локално и това има 2400 човека трафик. И съответно аз мога да видя за всяка една ключова дума, която за тях е важна, ние на коя позиция сме. И сега от миналия път, нали, сме били на четвърта позиция, спечелили сме 3 места и сега сме на първа. И тук сега, примерно, ако слезем по-надолу и видим, че ето сега, борса за врати,
това ни е много важно, защото е съвносител, сме на 7 позиция, ама на 7 позиция доволен ли са, нали искали да сме там или искаме повече трафик. И съответно, ако не сме, влизаме в страницата, която е тази, която е началната в случая и почваме да мислим как да я преработим. И сега тук мога да ти покажа отново. Ето сега, като влезеш, защото той сега няма да ти я покаже, защото тя е една единствена. Ето това е единствения H1, официален вносител на дизайнерски интериорни врати за България. Обяснили сме му още в първото изречение, което той вижда какъв е този бизнес, какво прави. Тук сме го оставили, защото отново има врати за цялата страна и така нататък. Реално всяко едно нещо, което виждаш на този сайт е мислено и е мислено какво да бъде, защо да е тук и какъв структурен елемент да е. И както виждаш, тук ни свети всичко в разни неща. Тук мога да видиш картите са интегрирани с API интеграция, няма да ти обяснявам сега това какво е, да не ти надувам главата, даже стана това малко по-дълго, отколкото исках, но общо взето, накратко, това, което е оптимизацията сама по себе си. Като естествено, ние освен това цялото нещо следим абсолютно всичките им конкуренти и аз всяко едно време мога да видя на тяхните конкуренти какво се случва, те какво правят, добре ли го правят, по-добре ли го правят от нас и мога да сравна тяхните резултати с наши. И съответно, ако ние губим позиции, а те печелят позиции, това означава, че се опитват да настъпат и съответно ние трябва да противодействаме и да видим какво точно правят и как го правят, за да може да се случи това цялото нещо. И ние на практика сме един екип, който е нает през цялото време да се състезава за вашия бизнес и да извади на първи позиции. И сега тук идва големия въпрос. Първи позиции в България, в Европа, защото различните пазари изискват различни неща. И съответно, връщайки се само последно на линкбилдинга, сега може да видим, нали, че ние постоянно купуваме линкове във времето, нали, нямаме някакъв огромен бюджет за разлика от конкурентите ми, тяхните конкуренти, но въпреки това е важно да се прави. И сега, примерно, може да видиш, ето, Порта Нова са инвестирали яко, 190 сайта, от 190 сайта са купили линкове, имат над 13 000. Друг наш клиент, с който работим от януари, някъде януари 2024 година. Ето общата оценка за целия период, нали, само растем нагоре. И съответно, като сложиш позициите, по същия начин мога да видиш, нали, магазин за почки, почки за стълби и така нататък. И като отидеш долу при това, при линкбилдинга, по същия начин мога да видиш кой е титуляра, кой купува най-много линкове. И също време ние можем да видим те откъде са ги купили и по същия начин да се възползваме от ситуацията. И това е един изключително динамичен процес, който, нали, трябва да се прави нон-стоп или, както обичам да казвам, само докато имаш бизнес, след това не е важно. И за какво това цялото нещо го правим? Защото накрая, като отидеш да си видиш резултатите, нали, за 12 месеца от 62 000 трафик сме стигнали 82 000 трафик. Нали, това е хората продават B2B на клиенти и съответно крайните им клиенти отиват другиди, но реално общия обем от хора, които влизат в този сайт и в магазина е с, нали, говорим за 20 и кусор хиляди ръст. И това не е към днешна дата, защото просто няма смисъл да го апдейтвам. И съответно те има два брада, Phoenix и Magellan. Ето то си пише GPT. Нали, тук само Сикот се бори нещо с нас, но съответно пак казвам, това е динамичен процес. И всъщност идеята, ако вашата ключова дума е винен туризъм или искате онлайн магазина да се засили, ние трябва първо да разберем къде искаме да отидем, след това да видим какво правят конкурентите и защо не сме там и това цялото да се промени в сайта и извън сайта.